Здравейте, днес искам да ви разкажа за своите преживявания в един столичен квартал. Квартал, който сам по себе си може да бъде цял град. От няколко години живея в Люлин, но преживяванията, които имам, не са малко. На входа на Люлин не е нужно да има табела, за да разбереш, че си тук. Още от първата стъпка в Люлин, ти можеш да усетиш, че си на едно необикновено място. Независимо от къде идваш, много лесно усещаш мириза във въздуха, който ти съобщава, че си вече тук. В Люлин има бактерия във въздуха, която прави мъжете истински мъже, а жените много красиви. Аз самата, когато дойдох да живея тук, бях много грозна. С криви зъби, много дебела, приличах на кон. Но вече можете да ме забележите по телевизиите и модните списания. Друго искам да кажа за Люлин. Ако някога си мислил нещо против квартала, или си го мислиш сега, не стъпвай тук. Ако някога си казал лоша дума за Люлин, не стъпвай тук. Ако някога в бъдеще тръгнеш да казваш нещо против Люлин, не го казвай. Люлин съществува още преди да съществува света. С годините Люлин се превърна в център на световната култура. Освен културно, Люлин има нестихващо развитие на строителството. Релефа на Люлин е уникален, имаме си собствена планина, язовир и скоро 2 мола. Но нека да кажа за улицата. Когато си вървиш усмихнат, радвайки се на хубавия слънчев ден и нищо не ти се случва, значи не си в Люлин. Тук не може да се разходиш без да видиш някоя известна личност. Това е хубавата страна. В Люлин живота тече бързо. Още от малък трябва да решиш дали ще бъдеш добър човек, който се дрогира, или ще бъдеш добър човек, който продава наркотици и се дрогира. Ако не избереш едното, то винаги можеш да влезеш в някоя банда, която бие малките деца и им взима парите. В Люлин търговията е на високо ниво. Всеки е ходил на кооперативния пазар, където мръсните цигани ти пробутват в джоба цигари без бандерол, направени от трастика, или пък парфюм, който представлява препарат за прозорци в шишенце от Hugo Boss. Така е в Люлин, всеки може да преуспее, дори да си гаден мангал. Когато излизаш от метрото и видиш просяк, не му давай парите си. Той си има. Когато все пак те помоли, ти не дай да отказваш, защото веднага може да извика 10-те си деца и да те съблекат чисто гол. Когато се прибираш късно, бъди на щрек. Тичай бързо към дома и се радвай, ако лошо куче те захапе за крака. Защото в противен случай може да е много по-лошо. Когато видиш някакви фигури в тъмното, скрий се или бягай. Когато чуеш да викат, спри, спри, защото дори да ти изглеждат подозрително, ти си в Люлин и никой не ти мисли лошото. Освен, ако не си българин или мъж, или жена, или дете. Тогава бягай, защото хората ще те пребият до смърт за 50 стотинки. Когато си паркираш колата пред блока, се моли на сутринта да е останало поне част от нея. Когато решиш да се биеш с някой на улицата, удари го първи, за да знаеш, че си успял поне веднъж да го удариш. Колкото и смели да са пеничани, те не идват в Люлин. Люлин има вековна история. Още хан Аспарух, когато е създал България, е дошъл в Люлин и си е направил вила, където да отсяда след тежка война. В Люлин си имаме парк. Не дай да оставаш до късно в парка, защото всеки знае, че наркоманите почват да се разхождат след 8 часа. Като видиш някой от тях, дай му нещо. В противен случай скоро могат да се окажат 200-300 и да ти вземат нещо. В Люлин е пълно с бункери, за да може населението да се укрива, когато стане гангстерска война. Научно доказано е, че в Люлин климата е благоприятен за порастването на тропически растения, но още преди да са пораснали, биват изядени от циганите. Видиш ли гадна печка бия? В Люлин са най-големите фенове на Левски. Могат 10 човека да те бият, за да са спокойни, че няма да окажеш съпротива. Когато момченце се роди в Люлин, то се ражда с татуировка и пистолет в ръката. А когато се роди циганче, то не се ражда само. Поне още 2 циганчета се раждат и така има повече работа за белите люлинчани. В Люлин се отглеждат само питбули, защото другите породи не са достатъчно силни, за да оцелеят. Винаги бъди сигурен, когато излизаш, че има някой у вас, защото винаги те следят. Когато ти се обадят и от другата страна никой не отговаря, не се притеснявай. В най-лошия случай вече апартаментът ти гори или е напълно изпразнен от всякакви мебели и вещи. Когато на пазара дойде цирк, той не остава дълго.
Лъвовете се плашат от обстановката и цялата програма на цирка се разваля. Когато крадеш желязо, бъди бърз, защото Киролио Хавия може да те види и да ти го вземе. Когато в рейса или на улицата видиш да се разхожда гола жена и да крещи против политиците, подкрепи я. Всеки знае, че един ден тя ще успее. Когато си купуваш храна, не си купувай от Масис, купи си от Аладин. В Аладин работят повече местни хора и храната е повкусна, когато гадният циганин ти опипа месото с пръстите си. Когато решиш да гледаш мач, бъди сигурен, че това няма да стане и тока ще спре. Когато решиш да се къпеш, знай, че трябва да се къпеш с студена вода. Когато полицай те спре да те преджоби, той просто иска да ти пуши от тревата, почерпи го. Живота в Люлин е прекрасен и ако все пак решиш, че искаш да живееш в Люлин, ела. Тук е най-доброто място за живот.